Здравейте, аз съм Никола. Сега ще покажем видимите разлики на пръв поглед между тези два касови апарата. Както виждате, един е доста по-компактен, с доста по-иновативен дизайн, докато този е доста по-тежък и по-класически, бих казал. Копчетата при този касов апарат, въпреки малкия му размер, са доста големи и удобни. При този касов апарат също копчетата са големи, малко наподобяват копчета на клавиатура на компютър. Видима друга разлика е големината на дисплея. Както виждате, въпреки малкия си размер, дисплея при този касов апарат е по-голям. Следващата разлика, която забелязваме на пръв поглед, е лесното сменяне на хартиената ролка при този касов апарат. Както виждате, отнема 2-3 секунди, докато при този касов апарат положението седи малко по-различен начин. Аз съм го демонстрирал напълно в предишно видео. Може би там ще разберете точната разлика. Тук има различни лоскчета, които трябва да се тръпнат. И затварянето е малко по-сложно. Това е.